Здравейте, боксери! Аз Здравейте, боксери! Аз съм Манкрафак, както ме познавате по регистрацията Мотор. Тук при мен е Лук, да, влезте в профила му, ако искате. Така, почваме нова поредица. И да, ще оцеляваме. Тук наблизо има равин. Има и дънжън в него. Много ясно. Съм събрал дърво. Доста дърво. Колко дървета има? 16. Ще имам 19. Да поставим дърво и почвам да спрем. Аре, аз ще направя къщата ти ходи в равина. Не, то спа, дай някакъв шелдър. А? Дай някакъв шелдър. Какво? Шелдър. Какво шелдър е? А? Вода земята. Да, какво? И това е шелдър. Не знаех. Аз събрах 25. Ох. Добре, че ще улетя малко само. Така, аре, къде ще ни е къщар да е близо до равина? За да мога лесно да слизаме. Добре. Да знаете, че ще използваме телепорта. Нищо лошо няма в това, всички го използват, така че ако някой каже нещо, на нас не ни пука. Да. Ох, за малко да падна. Вече е ръбна. Доста голям равина. Виждам доста едно. Аре, тук почваме. И яйце. Ще правя крафтинг, елче. Окей. Виж шелдър в земята. Да махна това на яйта. Чай малко, чай малко. Така, аре. Чакай. Само, че ще ни трябват легла. Споко. Стой, тук има ли овце? Баси, само кокошки има. Аре, аз почвам да строя къщата. Ти какво правиш са? Шелдър. Не бе, дай да шелдър по-време. Да, къща под земята ли бе? Да. Аз смятам, мисля, че ще е по-добре, защото Да, по-добре ще. като се начало ще е по-добре. И аз така си правя къщата, в принцип. Ага, скъпа е. И аз си правя лопата. Кирка, чай да направя кир. Аз съм. Добре. Една толкова се съм, какво ще кажеш? Да, сега почваме навътре. Толкова малко. Аз ще направя каменна кирка, че не издържам с тия буклуци. Тя не е, че камената кирка нещо повече. По-добре. Само, че ще ни трябва кол. Искаш аз да ходя да взема малко? Да. Стой, направи един чест и служи тия неща. Тук ще разширя малко. Само да видя къде има. Вам даде? Няма да направиш един чест. Не, после ще. Ще си направя лопата.
Взимам блюд, за да мога да си изкача после нагоре. И защо за Бога снимам с 60 фрейма? Ох! Айрон, ще го взема и него направо. Вече като съм долу. Ето кол. О, човек ще пребав такова неща. Ще направя малко фенери. Така, 8 фенера. Знаеш какво, не мога да си направим легла. Що? Няма ли нещо? Няма. Тук има доста кол. Право идва по-скоро след. Става тъмно. Намерих пещера. Бе. Аз чуя. Намерих айрон. Аз се чудя, що ми е толкова тъмно, брайтнеса ми е на молди. Аз намерих айрон по нас. Точно където прави къщата. Я бързо ела. Сега идвам само да взема тук един кол. Достатъчно се филма. Да не само един хавро, не само един. Добре, 3. 4. 4 са достатъчно. Правя печка. Запази ли кол? Да, Запази ли кол? да. Да. Аз тук взимам и айрон, всичко. Аз ще изпека. 2 лу, 2 станчака. Всичко има оперативно. И се прави ракетка. Тук осветих напълно, значи аре. Айрон. Аз за сега ще светявам с печката. Така. Майнкрафт, как спаваш ти? Никой. Така. Сори. Ето целият кол го слагам. Ама ти си правил чоркол, нещо такова. Да. Виж колко айрон. Знаеш какво ще направим, гледай са. Аз събрах 3 айрона и така стрелим. По-точно 4 айрона. Малко ще декорирам попса. Аз ще направя една врата. Аре, бе. Така. 2 врати. Просто 2 врати. Вече това ще да пушвам. Е така. Това. И отгоре още един. Можеш ли храна? Я изпечи. Ето така. Чай, служи го в другия. Добре, ще вземам по-голямо. Обаче не съм Гледай как го направи. на 3 букчета съм.
Ето така. Добре, човек, аз тук не мога да мина, за после ще ви. Текста разбирате много. Направи го, направи. Че описваш лайка. Ето така. Що така? Защото да мога да минаваме. Ще се блъскам. Добре, знаеш какво ще направя така? Чакайте храната. Да, Да. така. Аз тук ще правя. Тук го направи в колоса, не това. Е, тук е. Там къде няма нещо. Може да по-отвънка, ама... Охо, имаме 14 айрон. Знаеш какво сега ще си направя един меч? Аз ще... Ставам един минут. Така. Дай ми едното пиле. Добре. Ще направя няколко клечки. Чай сега. Тук няма никакви зомбита. Къде са всичките зомбита? Аз ще бия кокошки тогава. Добре, сега нито едно зомби няма. Невъзможно. Обаче ще направя няколко точки. Да би не съм достатъчно. Уф! Намерих някаква огромна дупка. Чай, ще експорна. Коля! Чума. Ага, намерих. Не, стой вкъщи. О! Падна. Стой вкъщата, бе, сега. Чакай, спокойно, бе. Искам да събера толкова. О, гъба. Ай, че се берем. За какво са ни гъби? И за какво ни е супа? Аз се качвам. Добре, ще събера малко. Гледайте, дали има... Аз ще проверя тук какво нещо. Човек! Ела, върни се. Паднах на пещера. Чакай. Чакай. Найс. Добре. Чай бе, тук. Уоу, стой сега. Аз ще сляза ето от тук. Ох, разпадна. Аз слизам ето от тук. Безопасно. Аз ще гледам татък. Какво има. Така че съм само с 5 точа. Както и да е. Не се нямам нищо. С 2 точа съм чул. Аха, кол. Тук няма нищо по-долу, трябва да има. Не, аз тук пак почна да копам. Трябва поне доста е равно. Ох, чай. Вече знам къде Гледай, бе, тази дупка е огромна, бе, човек. Имам около 40 кола, чакай. Ще направя няколко точки. 33 точки ще ми стигнат. Идвам. Тук няма пукнато зомби, това е много странно.
Опа, забравих, че аз съм спрял да се спамва. Знаеш ли? Чак. Ей сега. Излизаме за малко от Не бе, сервера. остави. После ще го направим. Като Е, спръкли, абе. после ще го направим, бе. Е. Добре, нямаше много, че играем на смисъл, така да се каже. Това не е странно. Те ще го направя. Чакай малко, ама се спал. О, пропуснал се Айрон, много странно. Аз гледам да експлорвам, после да взимам нещата. Не, аз ще го бера това. Ара се върнем в къща. Не. О, намерих още една. Взимах Айрон. Това е... Чакай. Взимал долу Айрон. Чум той падна. Не, дай, ще го взема. Намерих още една дупка. Чам. Тая. Ох, каква дълбока дупка. Рикол, намерих още айрон. Има доста айрон. О, ясно е. Още айрон. Виждам, че има. Аре се връщаме обаче. Ден ще събера около стака айрон. Сега имам 11, не, 14 айрон. И аз се връщам в къща. Аз ще дойда след малко чуй. По-добре се върни, за да не се изгубим, защото ако някой се изгуби, поне може да се телепортне. Чай се, обаче аз не знам как... Тук Не свърши. знам откъде да се кача. Тук е слезе. Тук само по една или по две айрон. И тук е доста опълно. Аз тогава ще си копая догоре, знаеш? Така е единствения начин. Добре. Съм събрал 24 айрон. Аха, ето е другата дупка. Аз тук съм намерил няколко Ще се дупки. телепортирам до къща. Така. Пуснал съм, да знаеш. Слагам този айрон да се пече. Колко айрон има? Имам 400. Там нещо около 11-12, нещо такова. Чай сега какво мога да направя по къщата. Тук всеки 10 блоки има айрон. Колко вече Искате имаш? си да на лорда, само пишете на лично. Уоу, колко много айрон! Не мога да повярваш, толкова много айрон. Не си виждал на мен. Тук има около Само чай да си сме текстчър пак. 20 айрон. Че ми си доигра с Fateful. И е светло. Аз съм 59 ниво. Височина. Имам 57 айрон. Знаеш ли какво? Аз ще излизам. Аз намерих дупка. Отгоре. Ще изляза от нея. Окей. Намерих друга пещера. Излизам от едната, гледам другата. Добре, тук има ужасно много кол. Ужасно много. Ще направя малко Още айрон. фермичка. Добре. Гледаш ли по колко снимаш изобщо? Станете 20 минути. И какво като стане 20 минути? Добре, стак почна. Вече почна втори стак. Да, айрона. Той айрон ще свърши работа. Сега. Добре, как се седнем? Как ще обера това козичка? Ще има малко. Не е толкова достатъчно. Сега има предостатъчно айрон. Да се задоволим човек.
Така. Колко ще ни стигне? Добре хора, това беше този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте плюсчета, ако не ви е, дайте минусчета, се тая и да, чао!